Преговорите между ГЕРБ, СДС и Продължаваме промяната Демократична България за съставяне на правителство не са пропаднали необратимо, въпреки изтеклите записи от Националния съвет на Продължаваме промяната. Това заявиха на извънреден брифинг в Народното събрание представителите на ГЕРБ Мария Габриел и Томислав Дончев. Отговор дойде и от втората политическа сила. Ден след като Николай Денков получи мандат за съставяне на правителство, ГЕРБ поискаха от коалицията Продължаваме промяната Демократична България да преосмисли формата и състава на кабинета, който ще предложи. Разговорите не са в ледена епоха. Няма обаче и слънчеви лъчи, които да разтопят ледовете. Разговори може да има. Само ако бъдат преосмислени форматът, състава, личностите, модела, принципите и доверието. За да не стигнем до ледена епоха, която освен нас ще замързи тотално и държавата. А Томислав Дончев се обърна със съвет към мандатоносителите. Уважаеми колеги, сменете подхода. Така няма как да стане. Номинираният за премиер от Продължаваме промяната Демократична България отново призова за преговори. Очаквах такава реакция. Това, което мога да кажа, е, че разговорите по такива важни въпроси не трябва да се водят през медиите. Очаквам да се чуем с Мария Габриел и да видим кога ще седнем на масата, за да обсъждаме същината. По-остър обаче беше бившият министър Даниел Лорер, който в декларация от парламентарната трибуна директно отправи обвинения към президента заради призива му Продължаваме промяната Демократична България да не изпълнява мандата. Вие, господин президент, не се справяте с тази роля. Вие ни делите вместо да ни обединявате. Задочно в критиките се включи и съпредседателят на Продължаваме промяната Демократична България Кирил Петков. Няма да позволим България да поеме бърз курс към Евразия и да загуби свободата и демокрацията си. Имаме нужда от редовно и проевропейско правителство час по-скоро. Имаме нужда от стабилно народно събрание с дълъг живот. А лидерът на ДПС сравни политическата криза с тази от 97-ма година и се обяви против кабинет на първите две политически сили. Тази порочна сватба, която я виждаме последните няколко дни през медиите, ако се случи, при това недоверие на обществото, ще сме свидетели точно на онова, на което бяхме свидетели на 10 януари 1997 година, а именно българските граждани ще нахлуят тук в тази сграда. Втората по големина формация в Народното събрание има точно 6 дни да намерят мнозинство от 121 депутати, които да подкрепят редовно правителство.